Не, може би, аз се виждам за първи път. Така. И днес така създавам, нали, нов канал в YouTube, нали, неизвестен за вас. И реших да снимам клипчета на Minecraft, на CSGO, на Payday 2 и така на още различни други игри. Тъй като така се заребих от доста така ютубъри. Не говоря от сорта на Shadowhex и така нататък. Може би повечето, така 90% от вас, от големите канали са наясно, че това е един доста недоразвит ютубър, който според мен не е ютубър, просто е в основата на къла на 11- годишни, така да наречем 8+. И просто за мен, нали, няма кой, според мен не бих се вдъхновил от него и който и да е, не би се вдъхновил от него. Но да, говоря за по-големи така ютубъри, не само български, но и канали в английската аудитория. Та реших да снимам клипчета на Minecraft, на други така игри. Имам премиум аккаунт, така че може да се наслаждавате на поречка, минигеймс, различни модове и като цяло ревюто на серверчета, така по-готини, тъй като имам за сервери. Мога да ви показвам различни така серверчета на по-горе на етап, разбира се. И да, като цяло в момента се намирам в един доста готин сервер, който в момента влязах. Това е Slivencraft. И с мен е Popside. Може да се включиш към разговора. Здравей. И да, той всъщност няма, мисля, че YouTube канал, но може би ще снимаме заедно в този канал. Не се знае. Но в принцип се нали моят официален канал. И това е спаунчето на сървърчето Slivencraft. Тук има някакво, да, шопа на Slivencraft. Така само да кажа като малка информация. В момента може би гледате на минимално качество и на минимален FPS, тъй като просто съм от доста преебан компютър. Но скоро ще гледате доста клипчета от моя канал, свързани с PlayStation 4, т.е. игри от PlayStation 4, като GTA 5 поредичка първо смятам да снимам квестове, т.е. различни мисии ще снимам в това нали, в началото нали, на GTA 5, тъй като съм превъртял, но съм превъртал на PlayStation 3. Тъй като ще си вземам PlayStation 4, реших да я превъртя още един път, като снимам клипчета, нали, как се минава самата GTA, как се превърта, като мисия след мисия ще снимам, предполагам, или поне през мисия. Но така ще гледам по-честичко нали, да снимам на нея. Като цяло това е един, нали, като за първия клип е информативен, така че може нали, да нали, в смисъл да ми дадете някакви идеи за на какво да снимам за бъдеще и така. Първо да кажа малко информация, така на 17 години съм от Бургас и ще снимам така проектчики на Minecraft предимно. CSGO може би ще има opening cases, така ще има епизодчета, като цяло не смятам да снимам на геймплей, но може и да снимам, зависи. Но предимно по-нататък ще има епизоди от PlayStation, нали, ще снимам от него. Няма да имам така доста игри от компютъра, но ще имам за бъдеще, нищо не казвам, но да, като цяло това е един геймплей канал, мисля, че няма да има така излишни клипове от друг жанр, така че това ще е предимно. Да, като цяло съм влязъл тук в нов сервърчик, където смятаме да се развиваме, ще има така малко епизодче от сорта на 15 минути, нали, не знам той до кога ще но аз смятам да се продължим, така че ще се развиваме. Така, няма да правя на сервера, но е така, може да се видите, ще има епизод в описанието, където ще може да се харесва сервера, нали? Така, началото, нали? Има малко така проблеми с FPS-а, но тъй като компютъра ми не е преинсталиран доста време, скоро ще бъде преинсталиран, така че ще гледате така горе-долу на стабилен, нали, FPS, не говоря нали, някакво огромно число, но като цяло ще бъде нали, задоволително. Ти сервера ли се? Да, зарегвам. Да, спортни са до мен. И да, като цяло ник не имаме Ruffles, в Minecraft може да видите ето този ник. В YouTube съм Ruffles Official.
И да, цял са в момента... Хайде с Крафт, бе. Оля? Сливен Крафт стана много хубав. Преди беше пълен с Да. извинение. Хубав е, наистина. Аз преди съм цъкал, но преди вече беше, нали. Като цялото тогава никой сервер не беше развит, нали. Смисъл, като представа за сервер, за развит сервер. Си беше горе стабилен, но... Сливен Крафт, да. Цяло. Скоро може да очаквате нещо като ново сървърче от нас. Принципно ние се занимаваме с направата на сървъри. Смисъл, имали сме доста сървъри, някои от тях са провървили, други не, но като цяло в началото не провървях, естествено. Но скоро направим едно сървърче, което си имаше така стабилен брой хора. Надявам се и в новия да има. Доста сме се потрудили. Но това вече е отделна тема, която ще бъде по-напред. Нали? Така. Да знам, като цяло има ли Warp Survival? Да, има Warp Survival. Warp Survival. Ама някъде, Моля? Има портнат в някакъв сървър. Тук съм портнат някъде, имам кеймод, мога да труша всичко. И това е Warp Creative съм. Добре, тук мисля, че няма да ми трябва да чуем кога. Добре, ами да знам, сега някъде ще обикаляме. Също така да кажа, че относно темата с сървърите, която е къде играя, ами в момента да ви кажа честно, нали, ще гледам да качам на седмица поне 3-4 клипа. Може би да са събрани на едно, като да речем събота да кача 2 и в неделя 2 и в петък да речем 1. Но ще гледам да качам предимно тези дни. Нали? Само през седмицата може да кача, но не се знае, нали, може да не е всяка седмица. Това нещо, нали, да и през седмицата качвам. Говоря предимно през уикенда ще качвам клипове. На не знам каква тема, скоро ще има поредица, нали, вече заглавена, която ще се качвам, нали, на нея и може би ще има не само една поредица, може би 2-3, така нататък. Да. Аре, къде се ела да се срещи някъде да ходим да търсим място за къща? На спална съм. И ми кажа, че са... Опа! Чакай, вие двама са, не, абсурд, бягам. Те пичуите направо ще ме изселят. Идем да не рискам, защото се пак съм две легендарки. Добре. Така. Опа, мисля, че трябва да се отиде тази страна. Моля? Тук е юзър, бахти опнатия, бе. Чувате се, аре на пивите. Или пък да може на пипе да отима, аз принципно. Но не ми се развива в момента, тъй като нали, малко трябва да бъде клипа, все пак това е информативен. Чай, аз бъдеш. Аз качвам вече, утре сега ще измажа. Чай. Аз имам мега бруталната мишка нова. Опа, не, тези си идваше ми трябва. Дизайна е нарезан, не е резан. Аз пък не мога да фърнам такива работи. Чуваш ли? Кое е? Кликовете. Не, брат, май бе. Не, това кола също фърна. Аларк пипте. То скъп хакер. Кое е бързо напиши. Зево 99 хакер. Зево... Брат, нищо не напиша. 09 хакер. Така, добре. Добре, къде има хора сега? Аз тук не виждам някакво скочи. О, има. Има, пиеме. Той има някакъв левна. What the fuck? Да, маняк, аз му правя комбота. Той докато е във къде си? На PvP в някаква тупка ме заведи, то помяра. Да, мисля, че се разбрах къде сте. Пием тук. Барби. Да, маняк. Пак ти хакер е то. Чай, да имаме на... PvP-то напреди. Едно вляво такова, леле? Да. Ето съм се свързал. Да, брат, аз също не мога да разбера. Така бах ти бърканата битка, аз се въртя в едно такова. Едно положение.
Ага, човек. Само ми тичат полшенките, бах ти бърка на сървър. Аре, сега някой педераж да ще му подпукава, човек. Бе, мудна работа. Никой не виждам. Аре, чекай, че ми течат полшенките, бе. Аре, къде сте, бе? То няма никой вече. Бах, че бите хора, не ходят на ПВП. Та в хората в сървъра има така цял народ. Не, нали, нещо не забила работа. Не мога използвам кит бонус. The fuck? Чек, не знам какво му използваш, обаче... Аз... Го правя, аз му правя комбо с... Къде сте, бе? Защо не ми кажеш къде сте? Отпреди на PvP той е скочил този. Апа. War PvP. И къде? Отивам на War PvP. Нито тляво го има, нито дясно го има. О, ето го, брат, ето го. Пи, бързо, човек. Това няма как да се случи, аз му правя комбо във въздуха и той ли ги разбираш, йола. Той ни беше, ама един друг взем с 0-9. Брат, то колко хъпа има, бе, аз... Това аз качал съм с такова. Изпи полшенки, бе. Чай, ям лек. Бързо. Добре съм. Чай, аз бил да е. Обима, идва ти яка взем. Брат, ти са 50 човек, аз съм с айранка, човек. Не с айранка ми скусам с най-обикновения кит. Те ми играят тук, правят ми деф едно. Няма. О, аре, то го бих почти. Аре, човек. Няколко пари имам песен. Да, за първи път скачаме и така, колко да умрем и от следващия път ще сме такова. Да! Брат, пуста. И от следващия път да ще сме както трябва. Аре, брат, то сумно и той като мен проти единичка. И тук го цепва половин час. Добре. Обаче този брат няма да остава с така. Какво? Викам като заребил. Един път скочихме. Аре, брат, виж го. О, добре, убихме някакъв пич. Който е проти едно. Убили го? Да, ама нищо не взе. Добре, като цяло не ми пука. Малко голям пипи тага, обаче не ми бе. Само ти развит. Така. Да. Хора, какво вика? Значи, сервърчето готино. Очаквайте много проечки така от нас. Нали, от мен, от него, в смисъл, като цяло ще от мен, защото все пак аз, в смисъл, на мой са канал, но може да му дава него да снима, да се снима. И така, това беше от нас. Да, сервърчето ме е Volts. Има 2 волта. Тук е пише колко пъти сте волтвали, общо. Това е някаква информация. Готина сервърче, между другото, няма кеф лично. Това беше. Аз бях Рафос, с мен беше Попсай и до следващото клипче.